Последни часове преди частичното затваряне за 3 седмици. От тази вечер влизат в сила ограниченията срещу епидемията от COVID-19. Какви са те? Отговорът след малко. И още теми в посвета и у нас. Черен петък, в много магазини часове преди затварянето на моловете, имаше ли струпване на хора? Предпочитам офлайн покупката, а не онлайн. Ще се случи Перник 2. Това трябваше в среда да ми го кажеш на Министерски съвет. Нямаше днеска да сме в криза, но... Задава ли се водна криза в Бургас? Доналд Тръмп заяви, че ще напусне Белия дом, ако електоралната комисия избере Джо Байден за президент. Признавали изборите настоящият президент. Вие сте с централните новини на БНТ. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте, в петък, 27 ноември. Аз съм Даниил Михайлов. От 23.30 тази вечер влизат в сила по-строгите мерки в страната в опит да бъде ограничено разпространението на COVID-19. Частичното затваряне ще продължи 3 седмици до 21 декември. Какви са ограниченията? Училища, университети, детски градини и ясли затварят врати. Ученици и студенти ще учат дистанционно. Зелен коридор за пазаруване в хранителните магазини от 8.30 до 10.30 часа за хората над 65 години. Ресторантите и кафенетата могат само да доставят храна. Затварят се моловете с изключение на хранителните магазини, аптеките, оптиките и банките в тях. И още фитнес залите затварят врати. Баровете и дискотеките няма да работят, както и досега. Спират се груповите културни и развлекателни мероприятия, с изключение на театралните представления при капацитет от 30%. Събирането на повече от 15 души на частни тържества не е разрешено. Забранени са и организираните екскурзии в страната и чужбина. Разбира се, с оглед струпването на много хора, не е разрешено и провеждането на семинари и конгреси. Различното от затварянето през пролетта е, че парковете остават отворени, малките магазини и молитвените храмове също ще работят. А всички мерки може да прочетете на сайта ни bntnews.bg. Една от най-строгите мерки в последните месеци съвпадна с така наречения черен петък, обявен от много магазини. Има ли опашки днес и спазват ли се мерките? Въпросът е към Йоана Миланова, която следи темата. Добър вечер, Йоана. Добър вечер. В столичния мол, където се намирам в момента, няма големи опашки пред магазините. Все пак има доста хора, решили да напазаруват броени часове преди затварянето на моловете. Прави впечатление, че всички клиенти носят маски и се стараят да спазват мерките за безопасност. Пред магазините има поставени дезинфектанти и е въведена вътрешна организация с цел да не се допусне струпването на много хора вътре. Част от магазините ще работят с удължено работно време днес. А как премина този по-особен черен петък, вижте в репортажа. Промоции, бързащи клиенти, пълни пазарски чанти, лица с маски, без струпвания на хора. Макар че е започнало обратното броене до затварянето на моловете, обстановката там през деня изглеждаше спокойна за клиентите, не и за работещите там. Не е много приятно за нас, специално работещите тук. Знаете какво следва? Неплатени отпуски, идват празници, съответно и доходите ще намалеят. Необходими покупки, а не промоционални предложения доведоха в магазините много от клиентите. Просто днес имам свободно време. Това е. Последния ден, разбира се, натежава. Все пак, защото предпочитам офлайн покупката, а не онлайн. Предпочитам да я няма тази промоция, да дам още 50 лева повече, но да знам, че съм си купила нещо качествено и нещо, за което не съм била излъгана, че има промоция. Какво ще се случи с ваучерите, купени преди време, които важат, например, до празниците? Въпрос, който си задават много хора.
Това, което трябва да направят търговците в този случай, е да удължат валидността на подобни ваучери с времето, за което важат заповедите за въпросните извънредни мерки, т.е. 3 седмици към този момент и всичко друго би било некоректно. Много магазини се ориентираха към онлайн търговията, а всеки, който пазарува от интернет и не е доволен от получения продукт, не трябва да забравя, че може да го върне в 14-дневен срок. Едно допълнение към мярката, касаща учениците. 22 и 23 декември ще бъдат неучебни дни, обяви Просветното министерство. Те ще се включат към коледната ваканция, която започва от 24 декември. Целта е учениците да не се връщат за 2 дни на училище. Така те ще влязат в клас чак до година, евентуално на 4 януари. А днес личните лекари могат да дават направления за безплатен PCR-тест, но при поне 2 симптома на заболяването. Промените бяха обнародвани в Държавен вестник и влизат в сила с задна дата от 1 ноември. Направлението може да бъде издавано и електронно. Има едно важно уточнение обаче. Няма да се издават направления на хора с положителен антигенен тест, които обаче са без симптоми. А каква е картината на разпространението на заразата в страната? 3568 са заразените през последното денонощие. От направените малко над 9000 PCR теста, положителните проби са 39%. Излекуваните и днес са много 2255. Жертвите на COVID-19 са 162. Политика в условията на пандемия. Според президента Румен Радев, хората у нас умират не заради коронавируса, а заради хаоса в управлението. То отново призва всички да спазват необходимите мерки. Държавният глава определи като разоряващ бюджета за до година, но посочи, че няма да му наложи вето. Каза, че никой президент досега не е налагал вето на държавния бюджет, тъй като той е инструмент на правителството. Подчерта обаче, че управляващите трябва да мислят какво ще се случи със страната и след края на техния мандат. Мерките в борбата с коронавируса са пожарни и закъснели, е оценката на президента Радев. Подчерта, че от години медиците напускат страната, здравната каса се източва, липсват реформи. Българите умират не заради коронавирус, а най-вече заради хаоса в управлението на кризата и заради отказ на достъп до здравеопазване. И отново посочи, че строгите мерки трябва да вървят в пакет с социално-икономическите. Според държавния глава, бюджетът за до година е нереалистичен. Той е разоряващ и неговата философия е съдмен и потоп. Следващият кабинет ще бъде поставен в изключително неблагоприятна ситуация. Опоскана хазна, фалирали домакинства и бизнеси, липса на приходи, нула реформи и най-вероятно социални напрежения. По думите на президента, правителството години наред е излъчвало щедри обещания за безусловна подкрепа за еврочленството на Скопие и твърде късно се е сетило да отстоява националния интерес. Сега ще бъде груба грешка, ако премиерите Борисов и Заев изиграят някакъв театър за пред публиката и подпишат една отново, мога да кажа, пожелателна декларация, какъвто и договорът от 2017 година. Румен Радев каза, че страната ни има интерес Скопие да получи своята европейска перспектива. България трябва да даде съгласие за начало на преговорите, след като се признаят обективните исторически факти и когато процесът по изкореняване на езика на омразата, този процес стане устойчив и необратим. На въпрос какви са мотивите му да не подкрепи Даниел Митов за посланник в Румъния, за което съобщи външният министър Захариева, отговори. Българската конституция ни пише, че президентът дължи обяснение на външния министър защо приема или отхвърля дадено предложение за посланник. Президентът коментира тези теми, след като участва в церемония по вграждането на темелния камък на новостроящия се храм Свети Пимен Зографски в столичния район Изгрев. И реакцията на закъсня от ГЕРБ не приемат нито една от критиките на президента и ги определиха като безпочвени и празни приказки. Увариха, че бюджетът е добър и правят всичко възможно да подпомогнат пострадалите от пандемията сектори. Вице-премиерът Томислав Дончев не разбира кого обслужва президентът с чертаенето на апокалиптични сценарии. Определи поведението на президента като технология за трупане на политически дивиденти.
да критикуваш изкуство. Това означава да си толкова добър да натипаш същината на проблема, да формулираш критиката по най-добрия начин, с оглед това да произведе ефект. Но алгоритъмът, където просто казваш обратното на това, което се случва, няма нищо общо с това изкуство. Да припомним. И двата щама на коронавирус са опасни. И шипченски, и софийски. И двата щама са опасни. От кабинета съжаляват, че днес, когато трябва да се мисли как да се помогне на хората, бизнеса, лекарите, се налага да коментират човек, който 4 години не е предложил нищо, освен критики. Ние чуваме непрекъснато критики за мерките, които предлагаме, но нито веднъж не чухме нещо конкретно. Не чухме конкуренция на нито една от нашите идеи. И затова считаме, че това е поредното политическо заяждане, което няма интерес да бъде полезно за гражданите. Не приемат критиките на държавния глава и по отношение на бюджета. Казват, че е насочен към хората и предлага много социални мерки. Че бил бюджет след мен и потоп, е звучи цветно, звучи интересно. Само, че не се потвърждава от данните на нито една международна финансова институция. Управляващите нарекоха спекулации думите на Румен Радев, че хората няма да могат да получат пари преди празниците. Още от понеделник може да започне кандидатстването. Тези, които бяха затворени от 28 октомври, ще могат да получат своите пари до 12 декември. Ще направим всичко възможно, колкото се може повече хора да получат парите си преди Коледа. Дончев анонсира и подготвянето на нова схема за подкрепа на бизнеса. Пострадалите бизнеси ще могат да получат помощ от държавата, която да е определен процент от оборота. Подробностите ще станат ясни в понеделник. Скандал в парламент. Трима министри от управляващата коалиция влязоха в размяна на реплики. Поводът – рискът, според екоминистъра Емил Димитров, Бургас да остане без вода през май до година, а земеделието да бъде изправено пред водна криза. Като причина той посочи сушата и некоординирано управление на язовирите. Часове по-късно на среща с министрите на земеделието, на регионалното развитие и на екологията, премиерът Бойко Борисов разпореди да се предприемат всички мерки, за да има вода и за питейни нужди, и за земеделците. Още от Александър Марков и Десислава Маркова. Дошъл да иска помощ от депутатите, екоминистър Емил Димитров обяви, до година предстои водна криза в земеделието. Ще имате трети път избори. Един път редовни, един път президентски и един път водни бунтове. Защото обезпечеността е 40-45% към днешна дата. Аз телефон с дедо Боже нямам, не знам дали ще вали. Заради лоша координация с регионалното и земеделското министерство, според Димитров, Бургас също е заплашен да остане без вода през май 2021. Ще се случи Перник 2, месец май, в случай, че продължава да не вали. Град Бургас и Южното Черноморие ще станат два пъти по-привлекателна туристическа дестинация. Освен прочутата по море и скакал, луга, жителите и гостите, ако имат тогава все още, ще опитат от този момент и неизвестната камчийска кал. Ще сложим салове в язовира, ще точим вода, ще чистим и ще пращаме на Бургас. Язовир Камчия, който захранва едновременно Бургас и Варна, е пълен 45% според Димитров при необходимост от 75%. Проекти за решаване на проблема били забавени заради бездействие в други ведомства, допълни той. Някакъв си началник на кабинет в земеделието и замминистър не дават документите, за да се започне строителството. Цензурират премиера. Няма един метър изкопан тръба. На главата ми се качиха. Опозицията определи казуса като характеризиращ управлението и поиска изслушване на премиера. Чухте най-вярната, безкомпромисна оценка на управлението на Бойко Борисов. Хаос, безхаберие, частни интереси, кражби. От наша страна ви призоваваме да поканите премиера и или да опровергае казаното и да гласуваме оставката на министъра, или да подаде оставка на целия министерски съвет. Единствено ние не сме участвали през всичките тези години и по никакъв начин не носим вина за състоянието на водните ресурси в държавата. Минути по-късно министъра на земеделието Десислава Танева и регионалния министър Петя Аврамова отговориха на Димитров. Според Танева, колегата е бил разстроен заради скорошното му заболяване с коронавирус. Да, ние сме в тежко време. Пандемия, да, всеки преминава през някакви изпитания, чувства, може би, недостатъчна грижа за себе си, но все пак
трябва да осъзнаваме отговорността на позициите, които заемаме. Приемам неговото изказване в Народното събрание като хвърлени в публичното пространство хаотични разсъждения. Часове по-късно премиера свика разширено съвещание с тримата министри. Това трябваше в среда да ми го кажеш на Министерски съвет. Нямаше днеска да сме в криза, но днеска е в петък. Еми аз бех болен. И ти беше болен. Знаеш как изкарахме тежко на нашите години. Но както и да е. Премиера разпореди да се подобри координацията между институциите, Националния координационен център в Екоминистерството да получава информация за язовирите ежедневно, да се рехабилитира напоителната система. По напоителната система. Ние имаме за 850 милиона лева проект по плана за възстановяване, за да можем да възстановим напоителните системи или да ги доизградим. А до тогава премиера разпореди да бъдат ремонтирани критичните участъци от инфраструктурата на напоителни системи, за да бъде използвана зимата и да се напълнят язовирите с вода. Градовете да си ползват собствените сондажи за вода. Важното е да освободиме вода от язовирите и за земеделците. След като помири министрите си, Борисов им заръча да работят. На срещата министър Емил Димитров е поискал заместничката му Атанаска Николова да бъде освободена. Оставката и по-късно беше одобрена от премиера. И все пак въпросът остава, ще има ли режим на водата в Бургас до година? Какво е състоянието на единствения язовир, който осигурява питейна вода за цялото Южно Черноморие? Ще разберем сега от Елиана Цанова. Добър вечер. Наистина обемът на язовир Камчия намалял драстично през последните месеци заради липсата на валежи. От водоснабдителното дружество в Бургас съобщиха, че в момента се работи по проект за осигуряване на питейна вода от другите два язовира Ахелой и Порой. Кога обаче този проект ще бъде приключен, все още не е ясно. Така Бургас може да бъде застрашен от воден режим през следващата година. Има ли наистина такава опасност, вижте в следващият репортаж. Близо 3 години продължава сушата в Бургаска област. Това е причината за намаления дебит на река Камчия. От водоснабдителното дружество са изчислили, че количествата вода в момента ще стигнат до края на месец май. До тогава трябва да бъдат свързани двата язовира Ахелой и Порой с Камчия. Като към настоящия момент двата язовира Ахелой и Порой са в управление на Министерството на земеделието и храните, компетентността по отношение прехвърляне на собствеността или управлението е чрез решение на Министерски съвет към областна администрация Бургас. За да се свържат двете системи, инфраструктурата ще преминава през общините Несебър и Поморие. Преди това обаче е необходимо да се изгради подробен устройствен план, тъй като ще се минава през общински и частни земи. Подготвена е документацията за извършване на ремонтите, които са необходими и за двата язовира. ВИК очаква съответното финансиране от държавата, за да може да започне да извършва съответните дейности. Не зависи от нас това. Тези процедури са, че в комбинацията на Земеделското министерство МОСВ трябва да направи един доклад, който да се види ясно дали водите в тези два язовира отговарят на всички санитарни и хигиенни норми за пиене. От водоснабдителното дружество се надяват през следващите месеци да се увеличи количеството валежи, за да не се избегне водна криза по Южното Черноморие. От водата към въздуха, защото за пореден ден на много места в страната той беше опасно мръсен. Данните на измервателните станции показват повишение с близо 4 пъти над нормата на фините прахови частици в София, Перник и Благоевград и 3 пъти в Бургас и Варна. В столицата общината пусна безплатни буферни паркинги. Зелен билет за градския транспорт обаче няма да бъде въведен, защото не били достигнати критичните прагове на замърсяване. Софи Цветкова по темата. За пореден ден концентрацията на фини прахови частици надвиши нормата. Най-трудно се дишаше в кварталите Павлово, Младост и Хиподрума. Столичната община въведе мерки за превенция на замърсяването. Безплатни буферни паркинги в близост до метростанциите. Според пулмологът доктор Александър Симичиев, замърсяването на въздуха създава благоприятна среда за разпространението на COVID-19. Частиците взаимодействат локално с лигавицата на дихателната система, потискат имунната реакция, в резултат на което вирусът по-лесно се закрепва и по-бързо се размножава в лигавица. Те са фини прахови частици с размер под 2,5 микрона, но спрямо вируса са много по-големи.
могат да служат като място, където да се прикрепят вирусите и да бъдат разнасяни. Според доктор Симичиев, замърсяването на въздуха уврежда начина, по който лигавиците реагират на околната среда и водят до повече респираторни инфекции. Проблема е, че когато имаме въздушно замърсяване, инфекцията засяга по-големи групи от населението и в резултат на това може да се включат и хора, при които вируса да доведе до по-тежко протичане. В районите Красна Поляна и Слатина продължава и кампанията за безплатно поставяне на филтри на комините на домовете, които се отопляват чрез изгаряне на твърдо битово гориво. А експертите съветват хората да носят маски с филтри, които намаляват вдишването на фините прахови частици и призовават за използване на екологично отопление и генериране на по-малко замърсители. И още по темата COVID, според здравния министър Костадин Ангелов, у нас има достатъчно лекари и няма необходимост да искаме помощ от друга държава. По думите му, страната ни се справя с COVID-епидемията. Министър Ангелов отново напомни, че когато има ваксина, тя ще бъде безплатна и доброволна за населението, както и че има изготвен план за вакциниране на рисковите групи. В момента страната има достатъчно лекари и сестри, които могат да се справят с тази епидемия. Да, има места, където има недостиг на лекари, на сестри. Този недостиг се компенсира по различни начини. Не знам коя държава би дала в момента лекари, пулмолози и инфекционисти да помагат на България, при условие, че състоянието на всички системи в света е почти едно и също. Държа смело да подчертая и най-отговорно, че нашата страна, случващото се в България, по нищо не се отличава от случващото се в другите европейски страни, както в организационен план, така и в план по отношение на постигнатите резултати вследствие на въведени мерки. Учените са все по-близо до намирането на ефективна ваксина за COVID-19. Това обяви в специално интервю за Панорама вицепрезидентът на AstraZeneca Рут Добер. Ето кратък откъс от интервюто на Бойко Василев, което ще бъде излъчено тази вечер в предаването. Има ли надежда на хоризонта най-накрая? Дали тези ваксини могат да дадат дълготрайна надежда, дълготрайно покритие, което надвишава няколко месеца? Да, но разбира се, има неща, които не знаем. Знаем, че имаме няколко много ефективни ваксини и производителите ще обсъждаме тези данни с регулаторните агенции по света. Но има още големи въпроси, на които не знаем отговорите. Не знаем колко ще траят защитните ефекти. Това е въпрос, чийто отговор ще намерим тепърва. Не знаем дали, ако сте вакцинирани, ще предавате вируса на други го. Но ще завърша с положителното. Вярвам, че разработката на ваксини, осъществена през последните 10 месеца, е безпрецедентна за човечеството. Има потенциално решение и ще го имаме на разположение през идните няколко седмици, най-много от 2 месеца. Това е огромна победа за борбата с тази ужасна инфекция COVID-19. Ваксините срещу COVID-19 ще започнат да се разпространяват в Съединените щати и Франция следващия месец. До средата на декември германската столица Берлин иска да изгради 6 центъра за масова вакцинация. Британското правителство даде вот на доверие на ваксината на Оксфорд и AstraZeneca, като поиска оценка от регулаторния орган за разпространение на препарат. Това е първа стъпка към одобрение, но на фона на въпроси за ефективността. Компанията не изключи допълнителни изследвания. Британското правителство е заявило 100 милиона дози от инжекцията на Оксфорд. Компанията-производител е готова да осигури на Великобритания 4 милиона дози до края на годината и 40 милиона до края на март 2021. Фирмата внася корекции в тестовете си в Съединените щати след случайното откритие, че ваксината е ефективна на 90% при първоначален прием на половин доза, последвана от пълна вместо две пълни дози. Испанският премиер Педро Санчес днес бе освиркан при посещение в мадридска болница, където са в ход тестове за ваксина. Правителството даде подробности за имунизационната си програма, която дава приоритет на обитателите на центровете за възрастни и техния персонал. Ще закупим около 140 милиона дози, за да имунизираме около 80 милиона души. Така ще осигурим ваксини за всички граждани на нашата страна и ще постигнем целта ни за солидарност. Русия ще разреши на унгарски експерти да наблюдават производството и изпитанията на нейната ваксина Спутник V, съобщи днес Будапеща. Посещението другата седмица ще ускори одобрението на руския препарат в Унгария, отбеляза външният министър на страната в присъствието на руския министър на здравеопазването Михаил Мурашко. Първите количества може да се доставят още през декември.
Поддържаме тесен контакт с руското правителство и щом клиничните тестове приключат и унгарските специалисти излязат с решение, ще можем да говорим за конкретни количества. Унгария планира да изпита и евентуално да произвежда руската ваксина. Безпрецедентна стъпка за страна членка на Евросъюза, отбелязва Reuters. Спутник V трябва да бъде одобрена от Европейската агенция по лекарствата преди да бъде приложена в дадена държава от общността. Будапеща е договорила 12 милиона дози от западни ваксини и води преговори за доставки с Китай и Израел. Експерти посочват, че основният недостатък на повечето ваксини е двустепенното им приложение заради риска хората да не се върнат за втора доза. Сценарий, който свежда ефективността почти до нула. Пандемията, очакванията на хората са насочени изключително към научните разработки за откриване на ефикасна ваксина. Еврокомисарят за иновации Мария Габриел коментира тези очаквания и подготовката на следващия етап по разпространение на ваксините в страните членки. Ето какво каза тя в предаването «Светът и ние». Развитието, намирането на ваксина е едната от фазите, но производствен капацитет и след това дистрибуцията е нещо съвсем различно. И тук европейските учени, заедно и с Европейската комисия, много ясно заявихме, че работим за това да бъде универсален достъпът до тази ваксина, работим за това по едно и също време всички държави членки да я получат и това е което се случва и до този момент с всички споразумения, които имаме. И още от света, руският опозиционен лидер Алексей Навални призова Европейския съюз да налага санкции на олигарсите в страната и хората, които осигуряват средства за властта в Москва, а не на държавни служители. Той участва в заседание на Комисията по външни работи на Европейския парламент, посветено на политическата обстановка в Русия. Навални, който в момента е в Германия, след опит да бъде отровен, съобщи, че след възстановяването си смята да се върне в родината си. Той призова Евросъюза да не признава резултатите от предстоящите до година избори за Руската държавна дума, ако властите не допуснат участието в тях на всички желаещи опозиционни политици. Целта на Европейския съюз трябва да са хората, които осигуряват парите, руските олигарси. Не само старите олигарси, но и новите, целият кръг около Путин. Те трябва да са истинската цел на санкциите. Докато най-скъпите яхти, като тази на господин Османов са в Барселона или Монако, никой в Русия или поне в Кремъл не възприема санкциите на сериозно. А в Съединените щати още едно изказване на Доналд Тръмп го приближи до признаването на загубата на изборите. Пред журналисти настоящият американски държавен глава заяви, че ще напусне Белия дом, ако електоралната колегия избере Джо Байден за президент. За първи път от изборите Доналд Тръмп отговори на журналистически въпроси. Ако електоралната колегия избере Джо Байден за президент, вие ще напуснете ли тази сграда? Разбира се и вие го знаете, но според мен ще се случат много неща от сега до 20 януари. Много неща. Джо Байден спечели 306 електорални гласа срещу 232 на Тръмп. Огромна измама беше извършена. Ние сме като страна от третия свят. Тръмп отново не посочи факти за твърденията си за изборните измами, но определи длъжностните лица по изборите в двата ключови щата, Джорджия и Пенсилвания, като врагове на народа. На 20 януари Джо Байден трябва да положи клетва като президент на Съединените щати. Тръмп отказа да отговори дали ще присъства на инаугурацията. Отказа да коментира и дали ще се кандидатира повторно за президент. Не искам да говоря за 2024, защото е прекалено далеч. Работният график на Тръмп продължава с митинг в Джорджия. Насрочен е за събота. Сегашният американски президент ще отпътува за щата, за да подкрепи двамата кандидати на Републиканската партия, които се борят за спорните сенаторски места. Балотажът там е насрочен за 5 януари, а резултатът е важен за баланса между демократи и републиканци в Сената. Министри и експерти дискутираха по четвъртия стълб от плана за възстановяване и устойчивост «Справедлива България». Тук са включени най-чувствителните за обществото ни сфери и социалното включване, здравеопазването, бизнес-средата и правосъдието. По плана България ще има над 12 милиарда лева безвъзмездна помощ и до 9 милиарда лева заемен ресурс. Какви реални промени се очакват? Елиана Димитрова с подробностите. Според вице-премиера Томислав Дончев, основен акцент на плана са икономика на знанието, зелен преход и дигитализация. Те обаче могат да бъдат осъществени само, ако, например, има добре обучен човешки капитал. Затова стълб 4 е особено важен. Тук са допълнителните интервенции в сферата на подобряване на бизнес средата. Включително тези свързани с съдебната система. Тук са мерките в сферата на социалната политика, на здравеопазването и на културата.
все важни неща, без които основната цел на плана. Икономиката от ново поколение не може да се случи. Според социалния министър, една от големите реформи ще е подкрепата в домашна среда на възрастни хора и хора с увреждания. Тук е най-голямото перо от 755 милиона лева. Ще се изградят 174 нови интегрирани услуги за 2520 потребители. Да има 72% заетост на хората, които са на възраст между 15 и 64 години и поне 7% от населението да бъде ангажирано в различни форми на обучение за учене през целия живот. Тук трябва да отговорим не само на предизвикателствата, които са свързани с социалните неравенства и с негативните демографски тенденции, но също така и с необходимостта от повече умения. Според правосъдния министър Десислава Ахладова ще има цялостна дигитализация на съдебните процедури, ще се оптимизира съдебната карта и въведе електронно правосъдие. По всяко време гражданите и бизнеса ще могат да следят движението на делото и да следяват всяко евентуално забавяне на процедурите и сроковете. Според заместник-министър Жени Начева ще се укрепи първичната медицинска помощ с мобилни кабинети и обучение на специалисти. Възможно за дистанционно наблюдение на състоянието на пациентите, за консултиране на пациенти, които са в отдалечени места. Според плана ще се укрепи сградния фонд на болниците, ще се вложат средства в психиатричната помощ. Работи се върху електронно направление, електронна рецепта и пациентско досие. Към Варна сега служители от градския транспорт в града се събраха тази сутрин преди първата си работна смяна на протест срещу планираното масово съкрещение във фирмата. 276 кондуктори ще получат едномесечни предизвестия на 1 декември, тъй като от 1 януари в града трябва да заработи електронната билетна система. С повече информация от Варна, Нора Бочева. Здравей! Добър вечер! Това е поредният протест на служителите от градския транспорт във Варна, които са притеснени, че ще бъдат освободени от работа. Още в началото на седмицата те поставиха своите искания пред ръководството на дружеството. От градски транспорт заявиха за БНТ, че служителите са информирани за предстоящите съкращения още от 2013 година. Това се налага поради въвеждането на системата за интегриран градски транспорт във Варна. Протестиращите отново и днес настояха тези съкращения да бъдат отложени предвид ситуацията в момента. Подробности в следващия репортаж. Въвеждането на електронна система за продажба на билети във Варна е заложено в проекта за интегриран градски транспорт от 2013 година и неколкократно беше отлагано. Затова предстоящите съкращения не са изненада. Засегнатите протестират срещу извършването им точно в този момент, в разгара на пандемията и растящата безработица. Това, което искаме ние, кондукторите, е отлагане на съкращенията в градски транспорт до края на пандемичния период. Както има гратисен период за банки, документи и всичко, за което се сещаме, нали, мисля, че имаме това право. Община Варна трябва да поеме ангажимент по някакъв начин да осигури заетост на тези хора дългосрочно. В крайна сметка тези еврофондове и програми трябва да водят до развитие на града, а не обратното. Може би има някакви възможности за преквалификация на тези хора и намиране на други работни места. Част от съкратените може да бъдат преназначени в предприятието транспорт и автоматизирани системи за регулиране на уличното движение като контрольори, но все още не се знае колко ще бъдат откритите там работни места. Чула се за 90 човека, чух, че говорят тук колегите, не знам колко е вярно. Хората настояват също при съкращенията общинската фирма да им изплати по 3 работни заплати обезщетение. Едно признание сега. Стотици са вече часовете денонощен труд за лекарите на първа линия в борбата с епидемията от COVID-19 у нас. На този фон красив жест от българин, който живее в Съединените щати. Той изпрати цветя на лекарите, които са излекували баба му от коронавирус. Откакто е на 2, живее в Америка. Оттам разбира, че баба му е заразена и няма как дори да говори по телефона. Не може да диша много добре. След рентген са установили, че има двойна пневмония, което е доста сериозно за човек на 84 години. И много се притесних, просто бях безсилен. И както се случва в последните месеци, безсилието на едни се лекува от други. Възрастна дама над 80 години
с прояви на дихателна недостатъчност. Зависимо от кислород. Така я посрещнали, а днес си я изпращат вкъщи, защото за щастие вече няма нужда от тях. Ако ги питате, щастливи са, но бързат да се върнат към следващия случай на безсилие. На всички ни е много трудно. На пациенти, на лекари, на цялото общество. Но преди да продължат нататък, пред вратите на болницата ги чакат 50 цветя за 50 лекари с едно послание от Америка. Дори ако не го осъзнава, той или тя прави невероятни неща всеки ден. Пари, оборудване и така нататък са важни, но също е важно да понякога и да подигнеш духа на човек, който сигурно се сблъсква всеки ден с смърт и други тежки ситуации. Това е неговото благодаря. И то минало успешно през океана. Без да знае имената им, без никога да ги е виждал, той ги накара да се усмихнат. Трябва да се справи. Заедно. Защото в болестта и в страданието ние всички сме заедно и сме еднакви. След което продължиха нататък. Може би наистина е важно да бъдем оптимисти. Каква ще е съдбата на шепкаравата къща на столичния булевард Скобелев? Днес започнаха обезопасителните и укрепителните дейности по сградата, която в сряда горя. Според заместник кмета Тодор Чобанов има съмнение за умишлен опит да бъде разрушена сградата, за да бъде избегнато реставрирането. Днес, порутена и опожарена, шепкаравата къща все още крие красотата си в извивките и детайлите на кокетните си балкончета. От 2002 година тя е собственост на фирма. През 2004 къщата е извадена от регистъра на паметниците на културата. Тогава директор на института към Министерство на културата е архитект Георги Угренов, а министър е Божидар Абрашев. Шепкаравата къща е сред още много емблематични сгради в центъра на София, които остават без статут на архитектурен паметник от местно значение по същото време. Обект без статут е като човек без паспорт. Това са обекти изложени на риск, които сега се борим един по един да ги върнем в статут, да гарантираме тяхното опазване. През пролетта на 2020 година столичната община предприема действия по обезопасяване на сградата към училището и тротуара. На собственика е издадено и връчено наказателно постановление, а кметът Йорданка Фандъкова официално иска да бъдат предприети мерки по връщане на статута на Шепкаревата къща от Министерство на културата. Тези действия не съвпадат с намерението на собствениците. Това са фирми, които ги закупуват с инвеститорски интерес тия обекти. Те не гледат на тях като на знакова старина, а като на една пречка да осъществят своите инвестиционни намерения. Но тук ние сме категорично на мнение, че общественият интерес е водещ. В понеделник се очаква положителното второ становище на експертния съвет към Министерство на културата, за да могат да продължат по-нататъчните действия по съхраняването на сградата. Ще направим нов ПУП, ще издадем, който предвижда запазване на сградата в оригинални параметри. И второ, ще започнем да налагаме и съответните санкции, които по закона за застрояване на София, знаете, те са много по-високи от обичайните, достигат до 100 000 лева. Освен тази санкция, по съдебен път столичната община ще потърси от собственика и сумата, която ще инвестира в укрепителните дейности и в последствие в ремонта и реставрацията на Шепкаревата къща. Нощта на учените тази година е по-различна, с онлайн срещи, но и с по-дълга програма. От днес до неделя всеки желаещ може да избере от над 200 виртуални срещи, организирани от 55 партньори от цялата страна. Кодовото име на нощта, в която се включват над 400 града в Европа и по света, е Fresher. Народна територия програмата започна днес. В Техническия университет София приеха отново предизвикателството, но тази година със специално студио. Искаме да се види, че в България, както и в другите страни, има наука, която може да бъде приложена и която се прави в полза на индустрията, на регионите, на обществото, за неговото благоденствие. COVID-ситуацията промени схемата, но така с онлайн срещите могат да се присъединят много повече участници в дискусиите. В 3 след обед започнаха виртуалните срещи с любопитните. Фокусът е върху младите учени, които разработват смели идеи. 14 проекта се насочват към актуалните сфери с интересни приложения. Имаме няколко приложения в много актуалната и важна транспортна област, в областта на въздушно ръководство, въздушно движение, симулатори на полети, които помагат да се образоват специалисти в областта, което е от критична важност, не само техническа, инженерна и социална. Имаме приложения на информационни технологии в образованието.
Нощта на учените отваря широко врати, стотици светила от родната наука ще отговарят на въпроси, младите учени поемат щафетата. Ще разберем как се отглеждат растения в космоса, страдат ли растенията от затлъстяване и как се превръщат в ГМО. Организирани си конкурси за най-малките участници. И още нещо предстоящо. В следващото издание на предаването Европейци, утре вечер след новините, ще ви разкажем за семейство от панагюрища, което от години се занимава с производството на биомасла от рози и лавандула. А когато в бизнеса се включат и децата им, ароматите на България се пренасят и в Европа. Как една семейна фирма променя живота на още десетки фамилии в региона, Деница Турньова и операторът Антон Марчев разказват. Далечната 2000-на година моите родители са започнали с биоземеделие и това е било пълна екзотика тук. И двамата с съпруга ми сме със съвсем други професии. Аз съм завършила хорово дирижиране. Той пък беше инспектор в пожарната и просто решихме така да добавим към заниманията си и земеделие. Започват почти на шега и 20 години по-късно не просто изнасят продукция за близо 20 държави, а дават работа на десетки семейства от района на Панагюрище. В града ни в момента има над 30-40 семейства, които назначаваме целогодишно и това са семейства от малцинствата. Цялата местна икономика се развива за това и това е един цикъл, който е затворен. 17 години работя в тази фирма. Промених се във всяко едно отношение. Работата ми помогна да си изучавам децата, да си плащам сметките, данъците също. Всички те имат вече друг вид мечти за децата си. А семейство Ралчеви вече гледат към следващия си проект. Нова дестилерия, която изграждат с европейско финансиране. Новините поглед към времето и спорта в студиото вече са Павлета Терзийска и Тереза Ставрева. Здравейте! Какво време ни очаква през почивните дни, Павлет? Добър вечер! Застудяване и валежи са акцентите във времето. Още в първите дни на новата седмица температурите съществено ще се понижат. Ще има и валежи от дъжд, които с застудяването в много райони ще преминат и в сняг, но къде ще се образува снежна покривка след малко в прогнозата. В спорта, за съжаление, футболния свят си взе последно с Богом с Диего Марадона. Тереза? Точно така, всички двубой от Лига Европа с нощи започнаха с едноминутно мълчание в памет на легендарния футболист. Емоционално с Богом с Дон Диего си взе и неговият бивш тим Наполи, чието играчи изиграха двубоя си срещу Риека с фланелки, на които бе изписано Марадона и неговият номер 10. А иначе, българското участие в Лига Европа завърши без успех. ЦСКА и Лудогорец не успяха да се справят със своите противници, но подробностите за това след минути в спортните новини. Времето и спорт след малко. Още теми от деня търсете в сайта ни и в мобилното ни приложение. Хубава вечер от нас. Довиждане.